За пръв път от години насам на парада на 6 май ще бъде показана военна техника. Последният парад с участие на техника беше за 5 годишнината от членството ни в НАТО, която отбелязахме през 2009 година. Току-що се пребазираха последните екипажи, които ще вземат участие в въздушния парад. Наистина програмата е интересна. Каним всички приятели на авиацията да заповядат на 6 май на площада, където ще могат да видят от всички наши летящи типове самолети и вертолети, също така и вертолет Пантер на военноморските сили във въздуха. Мога да ви гарантирам, че летците, които ще участват, имат всичката необходима подготовка и независимо от метеорологичните условия, авиацията ще лети. Това го гарантирам. Над площада в столицата ще прелетат 10 типа самолети и хеликоптери, които са на въоръжение във военновъздушните сили. Самолетите и вертолетите ще летят на ниска височина над София, така че не се стряскайте от оглушителния шум на двигателите на машините. Военновъздушните сили ще участват в парада с представителен блок, зенитно-ракетни войски, с зенитни комплекси и авиация. По думите на командира на военновъздушните сили генерал Радев, зрителите на парада ще видят стегната, но красива летателна програма. Зад мен точно е част от пребазираната техника, която ще лети на парада на 6 май. Точно зад мен са изтребителите Ми-29, чието дом е летището в граф Игнатиево. Малко по-надолу са Су-25, штурмовите самолети, чието дом е авиобаза Безмер. И както обеща командирът на военновъздушните сили генерал-майор Румен Радев, тези самолети ще летят на 6 май, независимо дали ще има дъжд и опасността от черните облаци, които се задават.